ми звъни по телефона. Хей, Джидей! Да, не ми пука, затворих му, човек. Изгам отивам на хаус парти. Хаус парти, човек. И сега някакви са ни нападнали тук. Очевидно. То винаги ни нападат. Тук ли си? Ти чак до най-мисия ли си стигнал, бе? Човек, аз съм играл тогава. Без това я играла. Не така. Оруи! Вижте го къде е идиота, бе. Аз ще умря по това. Не работи, моля. Служи репитъри. Къде? Върху блокчето, който трябва да съм. Човек, аз ви го слагам под него, ама това е такова. Това е... кажи го. Човек, убих и боса по дяволите. Ама това е такава лампа, редстоун лампа. Ама не става. И къде се нареди кучетата отгоре. Чека, аз ще ги убия с помпата, какво си мислиш? Чек, мъртви са! Готов! С помпата ги нокаутирах. Извинявайте, че скипвам, ама какво се прави? О, мага, затрех един от нашите! С един удар, човек, в главата. Чуваш ли ме? Да, бе, чувам те, ама тук чакай, че... Те ще му убият! Те ще му убият! И защо и пише ластът като фейла на Оф, хайде! Последна мисия за този епизод. Фейла, тук, ама... какво се прави? Ще правя на C- мисията. Не. Мисля това да е за първи епизод. Айде ще видим на То, вижте. Това няма да е като на този. Отиваме... О, пожар. Не, че за първи път Огис. Да, това ще заклипа, защото и ямото ми свърши и ми се бъдна Да, клипа и до